Ай. Виж, кажи здравей на Войчо, отваряме. Махни му там. Здрасти. Кажи Войчо, отваряме. Бягай сега. Малей. Ха! Ох, Бинч, подарък знае. Малко се срязах. Аз ги махна е тъпи. Махни бибата, махни да махнеш, ай. Викай здравей. То ще го измуши, Алекс. Ние те са престарали, бе. Тия мелони. Алекс. За Алекс да са помали? Играчки, много играчки. Видях, бе. Опиши. Здравей, Ая! Здравей, Печо! Какво пише, маленькото? Здравей, Ая! Здравей, Печо! Мале! Ти не се събудила още, малек. На кое ти играчки? Ая! Гледай, всичките са зая. Бушкай! Бушкай, гледай. Вали колко пастинурки. Хайде виж колко много. Виж, ето ще ги нареждаме. На кой ти играчки? Да кой ти играчки? О, не, гледай. Гледай. За кой са тия играчки? За кой са? За кой са, Алекс? Ой, шоколад. Виж, това за кой е? Кой си ти, бе? О, това сигурно е препарата за пикнат. Оле, кой тия пръчки, бе? Зая. Алекс, какво трябва да ги поглеждам? Торта. О, да, торта. Малко е толкова ледника, ще се разбора. Торта. Това е за нас, бе. За нашия брат. Оле, ето го, бе. Дед Войчо го показва. Това. Само, че къде каза, че са батерии, че аз забравя. Да, нямам батериите. Той ми казах, в едната маратонка. И това на кой е? И тя му е важна. Дай тази да му е сложи. Трябва да ги нареждаме. Виж. О, тата и си имаш подарък. Ето го на бат. Виж какъв интересен салам. Виж какъв салам. Това е много леден. Много. Ще ги събираме. Това е специален събой, това е. Това е италиански салам. Дето слагато ще се боя. Леки пак течен шоколад. Нали той чак се е замръзнал, бе. Кой е маритонки, бе? Я да видя. Са бая големи. Нищо. Зая, има ли батерии вътре? Едната каза, че трябва да има батерии. Зая. Забати. Това за кой е? Коледно. Ето ги батериите. Ще ги сложим. Кале. Слагаме и виж, сега ще пей. Оле, ало виж. Още. Какво правиш? Ето го, Алекс. Компютъра дойде. С мишката. Виж, има мишката. И тук. Хубав ли, Алекс? Такова нарисувам се от мен.
Те не си по-малко. Бая са големи. Бая големички. Значи още по. Няма нищо. Те ще им дойде време. Това пак друго. Това лампичка са. В момента обръчиш както винаги. Аля. Ох. Още една торта, Алекс. Две торти. Това какво е, Алекс? Оле. Това какво е, бе? Ей. То говори на италиански, бе. Даже има и екранче. Това на кое? Това на кое? Ная! Ей, имала два компютъра, бе. Гледай какво става, Алекс, предполагам, че всичко надолу е сладки. Това е малко дълъг. Не казва палка. Колко риза лазаня. Това не мога да го правя. Това е сладко. Ние чакам къде ще ги съберем сега. Това на кой е? Това на кой е? Това за кой е? Зая! Айде, Зая. Забачи? Къде е Забачи? Ой, бисквитки. Гуччи. Не в час. Виж, бяло такова. Бяло такова. Ще виж кое е интересно. Кои има упаковки. Сметки. Това за кой е, бе? Зая, виж какви парички, Зая. И това е за бати. Ей, коледни парички. Зая за бати. Какви въобще. Много рябичи. Това за кой е? Това за кой е? Това? За кой е това? За мам. И пак бисквити. Луд човек. Пак бисквити. И трюфели, бомбони. Луд човек, Александра, шоколади. Други шоколади. Бъркам. Георги, луци, Георги. И пак шоколади. Ще отваряме магазин за шоколади, Алекс. Нека бисквити, интересни. Това е ние някакви приберем. Виж какви бомбони. Алекс, му поставя, гледай колко бони. Оли, виж го колко кафе. Кафе ли? Да, лават. Това е най-хубавото италианско кафе. Лазано ли? Лават. 4. И тук още Георги. Днес кафе или обикновено? Не, това е заварено. Да. Георги от човек си. Ой, дрехи. Това е на печо. За печо. Да, много хубаво. Това е за печо. С къс ръка. Лила. Яки. Има за мама. Го проби. Това стачи ли? Добре, ще му го дам. Охо, и още едно яки. Кожно, Алекс. Мама, рокирка. Колко багаж има, за Алекс? Мале, Алекс. Сладки, младки. Махни е там надолу. Живойчо, че си луд човек. Ей там горе на камерата, махни му. Викай му, здравей, ти си луд, праща ли се толкова сладко? Дай сега ги подреждам. Кое е, Зая? Ало имаш? Спирай.